Hi friends, днес ще използвам тези ногти. Малко са се обърнати. Сега съм 2,50. Но са яки отвътре. Сега ще ги отворим и ще си налезем след това лепилце. Така. Окей, сложим телефона тук. Добре. Отваряме ги. Окей, бързо беше. Ето ги ногтите отвътре. Малко са се разпаднали. Вътре има тези лепенки. Преброих са в 24. Да, и сега ще ги сложим. С ногтите. Така, ето ги отворихме ги. Започваме с палеца. Ето сме тук. Ето този ногът не се го сложи на палеца. О, представка. Вижте. Сега никой ногът ще... Ето това първото. Окей. Само другото. Добре, отказах ми сега да ги слагам тези неща, защото не мога. Затова само леплио ще слагаме. Окей. Слагаме. Като ще се върнем след малко да го махнем това, да го натупчим. Окей, чао. За 5 секунди. Хора, ще се върна, когато съм готова с ногтите. Вижте ми сега ногтите колко ужасни и ще се върна, когато ги навали през всичките. Чао! За няколко минути. Готови сме с ногтите. Аз съм на магазина с Тео. Нека напридрасти. Как сте? Ай, сега се лекаш. Ето и ногтите, когато съм си ги сложила. Един ми ногтът се загуби и си сложих този. Някакъв стар накакъл. И ето. Панелките ми се щупиха. Не знам как. Заради това не искам тези катните неща да са си такива отгоре. Но те са много сладки. И тук виждам има френски маникюр. Ето ще колко са яки. Така, чао!